Уважаеми ботевисти, уважаеми гости, футболен клуб Ботев Пловдив и фондация Жълто и черно ви приветстват с добре дошли на тържествената церемония по случай преименуването на клубната база на футболен клуб Ботев Пловдив на името на една от най-ярките личности в историята на любимият ни клуб – Никола Щерев Старика. Здравейте! Днешният ден е голям празник за мен и за моята фамилия, защото се завръща едно добре забравено старо, а това е история. Това е името на моя дядо Никола Щерев Старика, който е създателен на детско-юношеската школа към футболен клуб Ботев още в началото на 20 век. Много се радваме и благодарим за уважението от цялата фамилия за това, че базата на детско-юношеската школа ще носи от тук насетне името на Никола Щерев Старика. Естествено е, когато говорим за възраждане на една история, поизбеляла, поувехтяла във времето, да търсим онези колоритни фигури и личности, които са част от тази история, които пишат тази история. В този смисъл, днешното официално откриване на преименуваната вече база на името на Никола Щерев Старика е едно знаменателно събитие за футболен клуб Ботев. Никола Щерев е изключително голямо име не само за Ботев, а изобщо за българския футбол, тъй като той е един от първите треньори, които са показали възможностите и значението на треньора като фигура в един футболен клуб. Има и нещо друго, което е изключително важно за Ботев Пловдив. Именувайки тази база на името на Никола Щерев Старика, Ботев показва, че е клуб с голям потенциал и с много големи личности. Името, което ще носи базата до нататък, е положил началото на детско-юношеската школа в клуба. Това е пътната връв или ДНК-то на клуба. Това ще напомни и ще напомня за бъдеще за идеята, за традициите в клуба, за това, че се увековечава човека, който е поставил началото на тази школа. 3 октомври е една от най-бележитите дати за нас, хората с жълто-черни сърца. Преди 94 години, на 3 октомври, с гол на Никола Щерев, Ботев Пловдив побеждава Левски в финалния матч в София, забележете, от държавното първенство по футбол и става за първи път шампион на България, а Пловдив е коронясан за първи път за футболната столица на България. Мисля, че с днешния ден в града така да се налага един двоен празник. Двоен, първо, защото преди 94 години с гола на Никола Щерев Старика Ботев Пловдив чели купата, с негов гол в София, да би най-големия враг на Ботев, може би до ден днешен Левски София. Като това е първия повод. Втория повод, заради който днес така Пловдив ще остане в историята, е любимията, гнездото на Ботев Пловдив приема името на този велик човек Никола Щерев Старика, така под инициативата, под егидата на една от вече най-важните организации в жълто-черната общественост, фондация Жълто и черно. Знаем вече кой е Старика, откъде сме тръгнали, вече си знаем историята, това е най-важно нещо. И днес сме длъжни този двоен празник да го почетем. Много се радвам, че нашата база ще бъде точно на този човек, Кръстина. Освен автор на победното попадение, Никола Щерев е лидерът, капитанът, душата, моторът на онзи славен тим. Неговото дело е много повече от този победен гол и от тази първа шампионска титла. Той е основоположник, създателят на жълто-черната школа. Той се занимавал с това дълго време, като е учил в Виена така нареченото ноу-хау, за това как може да имплементира австрийския модел
за това да се научат децата на футболна дисциплина и на идеалите на футбола, да се донесе тук в България тази цялата философия за детско-юношеската школа и не само, ами и да се реализира, и тя е факт до ден днешен. Имаше идея и полемика тази база да носи името на Динко Дерменджиев, но аз се радвам, че тя е именувана на Старика, тъй като Ботев има много именити звезди. Има много хора, които заслужават да получат признание и различни елементи от структурата на Ботев Пловдив да получат техните имена, защото това са хора, които са дали изключително много, не само на Ботев Пловдив, но и на целия български футбол. Нашето поколение, ние сме една част така малка от историята на Ботев. Атмосферата, кухнята, която беше, когато ние влизахме в първия отбор, почти бяхме 99% продукт на нашата школа. Годината, в която спечелихме купата на Съветската армия, мисля, че бяхме 100% юноши на клуба. И начинът, по който влезахме в първия отбор, беше като едно голямо семейство. Аз съм започнал от 10-ти клас. Тогава бяха в клуба много големи футболисти, в моите очи са били на много високо ниво, с изключително уважение. Отношението тяхното към нас, които прохождахме, беше изключително топло, изключително бащинско и ни насочваха, така, даваха ни път. Естествено, ако се заслужиме този път. По-старото поколение от нас, значи Бог да го прости, това е нашия баща, Динко Дерменджиев, заедно с Иван Гущев. Те научиха на историята. Кой какъв. Те първо се запознах с Добри Ненов, с Райко Стоянов, с Карушков. Аз не ги знаех тези хора, като бях от Пазарджик. Но почнаха да мъчат на история треньорите. И знам историята на клуба вече. Дано и подрастващите с това да бъдат захранени. С идеята Ботев. Времената сега са различни, но колкото са различни, все пак да дойде момент, в който някое дете, някой така талант да успее да пробие в мъжкия футбол. Казвам различни, защото сега пазарът е отворен, има много чужденци, не е лесно, но пък за това трябва да се работи много, изключително много в школата, за да могат тези деца, влизайки в първи отбор, да са подготвени за това, което ги чака. Децата са нашето бъдеще. Най-голямата инвестиция е в тях. И когато говорим за това какво бихме могли да направим, така че те да се чувстват уютно и комфортно и да имат почва под краката си, трябва да се обърнем към онези личности, които са дали всичко от себе си да дадат тези корени на децата, за да им поникнат криле и полетят. В този смисъл делото на Никола Щерев Старика е достоен пример за вдъхновение на всички, които идват след него. Той е бил изключително дисциплиниран, с много високи ценности, нещо, което е предал и на децата, за които се е грижил, докато е бил успоредно с това футболист. И аз виждам тук, че има млади хора, на които пожелавам да не се отказват, да стоят високо, да бъдат много, много отдадени, много дисциплинирани и футбола да бъде преди всичко. Искам да ви пожелая това, което очаквате, да се сбъдне. Аз знам, че вие всички искате да постигнем големи резултати и надявам се с вашата подкрепа нещата ще вървят нагоре и само нагоре. И ние като ботивисти, защото и аз вече съм ботивист, се надявам вие всички деца, които сте тук, да помните и да научите цялата история, за да знаете след като влезете в мъжки отбор какво е Ботев. Искам да поздравя всички ветерани също, които са тук и които уважиха празненството. Благодарим ви и се надяваме, че наистина ще има и други големи имена, които наистина ще прославят Ботев. Аплодисменти! Радостин Кишишев вече е в ятото, разбрахте?
Радвам се и съм щастлив много, че виждам толкова много хора, легенди, всички вас. Благодаря ви много, че сте тук. За мен е чест и привилегия вече толкова дълго време да бъда част от историята на клуба. Изключително съм щастлив и горд, че може да присъстваме тук на тази церемония по прекръстването на базата на Никола Щерев Старика, защото историята трябва да се помни, легенди трябва да се почитат винаги и мога да кажа само подкрепяйте Ботев и само Ботев. Най-после взора е обърнат назад към историята на този велик клуб, към историята и неговите големи футболисти и личности, какъвто беше и е Никола Щерев Старика. Благодаря много на фондация Жълто и черно за това, че създава условия все по-често да се чува за това какво е било в миналото, как и какви са били ценностите на футбола и по-специално на футболен клуб Ботев. 3, 2, 1, старт! През последната една година съм част от една фондация, която е впечатляваща със своето присъствие не само, но и със своята дейност. Много интензивна и много смислена. Това е фондация Жълто и черно. Тя бе създадена малко повече преди година с цел да възстанови идеалите и вярата в истинския футбол, в ботевизма, в това какво представлява цялата философия на футбола през годините, историята назад на футболен клуб Ботев. За мен е чест и привилегия да бъда учредител и част от една фондация без аналог в българската футболна история, поне съвременната такава. Щастлива съм, че фондация Жълто и черно за една година от своето съществуване успя да надмине и най-смелите си мечти, да реализира 4 или 5 събития с изключително широко обществено присъствие и значимост, които се надявам да останат в летописа на фондацията дълги години напред. Повечето събития, които успяхме да реализираме през последната една година, сумяхме да покажем, че историята има значение. И без история, както казват ветераните до мен, няма бъдеще, няма и настояще. Поздравления за целия екип, за способността на тези момчета и момичета, които стоят за целия този труд, който полагат от вече повече от година, да показват, да запознават хората с историята, с богатата история, която носи нашия клуб. Следващата инициатива на фондация Жълто и черно, надявам се и тя ще бъде подкрепена от всички вас, хората, обичащи най-стария футболен клуб в България. Фондация Жълто и черно ще инициира изграждането и поставянето на паметник на най-голямата ни икона в жълто и черно Динко Дерменджиев Чико. Сигурна съм, че ако Динко Дерменджиев Чико беше жив, щеше да оцени днешното събитие като онази светла искра, която бележи началото на един нов път за децата, които ще знаят, чии последователи са и към какво се стремят. Идеите на ботевизма, патриотизма на Ботев и всичко онова, което прави този клуб единствен и неповторим. На добър час на всички, които ще се борят за тази кауза.